Чели ли сте Мъглороден на Брандън Сандърсън или петия сезон на Нора Джеймисън? Или и двете? Това е древното издание на Мъглороден, което продължавам да си пазя и обичам. В момента чета петия сезон и виждам ужасно много прилики между двете поредици, което не очаквах. И сега ще ви разкажа малко за тях. И в Мъглороден, и в петия сезон действието се развива в свят жертва на апокалипсис. Като в Мъглороден еднократен апокалипсис, който е оставил света с съждопади, пепелопади, тотално променена природа, в която едва се оцелява. А в петия сезон апокалипсисите се случват веднъж на някакво време, на десетилетия или векове. Това е така нареченият пети сезон на бедствията. След отделно от пролет, лято, есен, зима, когато се случва някакво огромно вулканично изригване, земетресение и така нататък и съсипват средата на живот на хората и те спазват строги правила, така че човечеството да оцелее, докато атмосферата се изчисти от пепелта, отново може да има нормален живот. Като и в двете книги човечеството оцелява благодарение на много строг режим, имперски режим, има империи, където има строго определен начин на живот и така нататък и строго определена иерархия. Второто общо между двете поредици или третото е това, че има магия, но тя не е типичната за фентазията магия с магиосници, заклинания, вещици, елфи и така нататък. Магията много прилича на наука. В Мъглороден и в двете поредици има хора с сили, които те използват по строго определени правила. Като в Мъглороден хората с тези таланти горят в тялото, пият метали, горят ги в тялото си. Това им дава точно определени суперсили, които могат да използват по точно определен начин. Докато в петия сезон те имат въздействие върху земните пластове, могат да предизвикат земетресения и всякакви такива бедствия. Като и в двете поредици, както е типично за империя, употребата на тези сили и статута на хората, които ги притежават, е строго определен. В Мъглороден талантливите хора са благородници, аристократи, които са близо до императора и тези, които са незаконни тяхни наследници, родени от робската каста, биват преследвани и избивани, но оцеляващите се превръщат в много опасни бунтовници срещу режима. В петия сезон всички са част от една прослойка, така наречените орогени, които се обучават в фулкрума и се подчиняват на фулкрума. И уж нали си имат някакъв статут, но на практика са роби, което се разбира в самото начало, така че не ви спорвам. И в двете поредици този режим, особено относно хората с сили, се следи от пазители, които са хирургично подобрени хора, с хирургично прибавени сили, които са така доста по-зловещички. В Мъглороден това са инквизиторите, а в петия сезон пазителите. Те си носят тази титла и са така по-зловещата част от книгите. Също така, нещо, което ужасно много обичам и в двете поредици се оказва, е една отделна раса, която не са хора, някакъв друг биологичен вид на пръв поглед, който има съвсем различни свойства от хората, ужасяваща за хората и неясна роля в цялата история. В Мъглороден, мисля обаче, че във втора или трета част чак се появяват, са кандрите, а в петия сезон са така наречените каменояди, които ги има още от пролога и нататък също се появяват. Доста са ми интересни тези аналогии. Иначе има много разлики между поредиците, като например начина на повествование. Мъглороден е доста по-стегнат като повествование, доста по-ориентиран към действие. В петия сезон има повече описателност, повече дълбочина на героите, повече драматичност, повече се изживяват разни лични драми, такива неща. Също така в Мъглороден главната героиня, с която започва книгата, е тинейджърка, младо момиче, което сега освоява силите си и навлиза в бунта, докато в петия сезон главната героиня е 42 годишна жена, майка, която е изгубила дъщеря си, тръгва на едно пътешествие по време на идването на петия сезон, за да открие своята дъщеря и със страниците постепенно се разгръща историята и така по доста интересен, чисто монтажно начин. Като цяло отново съм супер зарибена. Отдавна така не бях се зарибявала по някакво фентази. Аз си обичам Джеймисън още от едно време от една дуология Сън на кръв, която не стана толкова популярна в България, въпреки че ако сте ме следели преди няколко години някъде в социалните мрежи, сте виждали поредица от постове, възхваляващи Луната, която убива и засенчено слънце, двете книги от тази поредица.
Има опасност да се случи и с тази книга, така да ви проглуша ушите. Тя е трилогия, не е дуалогия, този път са 3 книги, като на български за сега са излезли 2, 5-я сезон и порталът на обелиските. Обелиските са една друга мистерия, както и да е. Третата книга вече се превежда, от Artline са обещали, че ще излезе, не се знае кога, но явно в обозримо бъдеще. Така че, да. Чели ли сте някои от тези поредици? Ако пък сте чели и двете, виждате ли вие такива паралели или някакви други, които аз пропускам в момента, споделете.